Витоша ски обеща и изпълни обещанието си. Сезона на Витоша стартира. Точно така. Добре дошли на всички гости на Витоша, на Витоша ски. Всички столичани и гости на столицата. Витоша ски за пореден път доказва, че е сериозна в своите намерения и със своите изказвания. Всичко, за което сме поели ангажимент, сме го изпълнили. Както виждате, зад мен перфектно обработена и подготвена писта за началото на сезона. Макар и с минимално забавяне, но смятам, че всяка година предлагаме все по-добра и по-добра писта за началото. Да си пожелаем един снежен, безавариен и здрав сезон. Страшно много хора дойдоха тук и съм убеден, че не е само заради безплатното каране тази вечер. Точно така. Софиянци обичат планината си. Софиянци искат да карат на планината си и силно вярвам, че софиянци искат да карат на едни нови съоръжения, на едни нови писти и това, което в момента се предлага, не ги задоволява. Силно се надявам, че здравия разум ще надалее и протестите от Оров може ще бъдат забравени. Всички ще работим заедно за един хубав курорт. Да припомним къде може да караме тази година на Витоша. На Витоша тази година можем да карам ски на Витошко Але 1, Витошко Але 2, писта Черни връх с нейния влек, по синята писта, използвайки Витошко Але 2, също така Помагалски ще работи в долната част, двата учебни влека. Тоест, можем, Витоша ски предлага една комплексна услуга от начинаещи скиори до ниво експерт скиори, тоест предлагаме всякакъв вид писти. Надявам се, всички ще имаме достатъчно сняг, тъй като пак казвам, само на Витошко Але има изкуствен сняг и за момента само то работи. В мига, в който има достатъчно сняг, естествен, за съжаление, не можем да направим изкуствен. Подостаналите трасета ще бъдат обработени и пуснати веднага. И накрая, разбира се, става въпрос за цени. Колко ще струват картите тази година? За 6-ти пореден сезон цените на Витоша ски остават непроменени. 35 лева дневната карта. Предлагаме намаления за ученици, студенти, пенсионери. Нощното каране на цена от 20 лева за всички. Смятам, че Витоша ски е един от курортите, който предлага максимално реални цени спрямо това, което предлага. Надявам се също така на добра посещаемост. Добре са дошли всички скиори, гости на столицата, както всички софиянци. Надявам се, че наистина ще имаме достатъчно сняг, ще има един хубав сезон и всички заедно ще се радваме на курорта такъв какъвто е. Надяваме се, че наистина най-накрая ще можем да стартираме проекта, и здравия разум да надалее. Съжалявам, че хората от Орлов мост бяха подведени от една шепа еколози, които с неясни цели и мотиви саботират всеки един проект, всяко едно инвестиционно намерение в всеки един курорт, не само на Витоша. Прощавам, тук май хората са повече, отколкото бяха на Орлов. Аз също смятам, че хората, които дойдоха днес, показват, че за тях не е важно да излезнат на Орлов мост или пред Народното събрание, за тях е важно да дойдат в планината, да спортуват и да покажат, че наистина спорта е здраве, че можем да се издържаме от зимния туризъм и това е полезно за всички квартали в подножието на планината. Имам предвид Симеоново, Драгалевци, Бояна, Владая. Всеки малък бизнес е облагодетелстван от това, че има курорт, не само Витоша, ами от всички други курорти, така че това е една економика.